Антония Танасова и Яна Янкова, учители по английски език от гимназия с преподаване на чужди езици Симеон Радев, взеха участие в обучение на тема СИСО финландския начин на мислене за щастие и устойчивост в Хелзинки, Финландия от 25 до 30 август 2025 година. Вдъхновено от Финландия, най-щастливата страна в света, това обучение е създадено, за да отговори и да подкрепи учителите и учениците в стремежа им към благополучието и успеха. Учителите изследват защо днешното поколение е по-уязвимо към депресия и тревожност. Те дискутират въпросите за щастието и откриват, че щастието не е чувство, не е крайната цел в живота, а по-скоро посока и набор от умения, които могат да се научат и практикуват, за да подкрепят хората да живеят по-пълноценен и смислен живот. Личното разбиране е важна част от опита с финландската образователна система, особено акцентът върху добротата като основа на успеха. Това включва емпатия, приемане на различностите и познание на себе си, което съвпада с принципите на системата, базирани на равенство, индивидуален подход и грижата един за друг. Обучението включва методи за опознаване на силните и слабите страни на учениците и как да се регулират качества, ако са в излишък или дефицит, което е в унисон с финландската индивидуализирана подкрепа на всяко дете. Препятствията се възприемат като нормална и полезна част от развитието, заздравяваща характера, а добротворчеството и грижата се насърчават чрез практики като метод таен ангел и действия на добра воля, което отразява и социалната ангажираност във финландските училища. Менталното здраве, умелото ползване на дигитални инструменти и запазването на качеството на живот, както и умения за мултитасекинг, са интегрирани в модерния образователен подход, който подкрепя цялостното развитие на личността. Крайната цел на обучението е да се дава възможност за прилагане на тези ценности и методи в собственото преподаване на учителите с цел смислен и съпричастен педагогически подход, което е ключов успех на финландската система и вдъхновение за други.